Не са псува по терена! Точно задника. Чува се. Той са. Ето тук отдясно вземете една позиция. Нашия химик. Марто химика, ще викаме вече. Не сте учила. Антоне, тук могат да разцепят главата, че не са много високи тия варели. Евала, който се качи горе. Това е добра позиция. Имаме ли контакт някъде? Някой, ако има контакт, давайте бърза точна информация къде е противника. Сградата горе, вдясно. Антуане, сградата срещу вас. Оная, горе, втори етаж. Откъде го удариха? Андрешко, вляво! До голямото хале, горе до голямото хале има някой. Чакай, чакай. Идват по пътя отдолу. Е там, точно там. Срещу вас са на 12 часа точно. В дърветата. Това са наши там. Тук има в... Алекс, оттам ги хваните. На 12 часа са, след синята кола. След синята кола аз не виждам. Има двама, те деца разрушенки. Идва насам постоянно ма мъчи, ама ти си добре. Ама се. Какво е положението в горното хале? Горната сграда, какво е положението? Разбрано.
Андрешко, колко човека са там? Пейо до всички червени. Има ли някой около жълтия камион от синия отбор? От сините има ли някой до жълтия камион? Дай ми локация къде се намира. Разбрано. First blood. Единия химик го убих. Химика е убит. Да. Чакай! Чакай! Да! Не. Оттам отзад, да, ама не лентите. Давай. Къде стреляте, бе? На 11 часа от тук, мина зад дървото. Имаме. Камиона виждаш ли стълбата? Да. Аз стълбата не е виждам. Аз се виждам. Те трябва са двама, така че трудно могат да вземат нещо. Тази мисия е малко невъзможна.
Те тук трябва да изчистят целият периметър да вземат нещо. Като има и до камиона хора. Това знаеш какво ще да е то да го прасне от там. Това не е моята позиция. Гледай голямото дърво и около него. Антуане! Антуане, чуваш ли ме? Антуан Свиленград, чува ли? Антуане, фани го то! На 11 часа от вас се пада точно голямото дърво. Това е рошавото, до него. Някъде долу е. Вляво от тебе, вляво. Като трябва да се качиш горе. Точно там, Павка. Някъде се е скрил по хръсталаците. А? Да, знам. Добре. Андрешко, кое е положението горе? Там е някъде, Павка. Вляво се е скрил пак. Къде са ламарините, правите? То е долу, под тях. Някъде под тях е, ама... Какво са? Я ми кажеш го, защото нещо трябва да сам те стана. Нямам ги кодовете аз. Моята е без кодове, тя е програмирана и... На 7-ми канал играем, в принципа, ама не знам как е. С кодове ли си на радио? С кодове ли си на радио? Да. Там е, Павка, давай! То химик, ако не му напълни газа... Пейо до Андрешко. Пейо до Ицо. Ицо приема ли? Христо Караманов приема ли? Караманов приема ли?
Ударен! Пак от същото място. Защото сега вече можем и тук да влизаме. Гледай малкия прозорец. Горе. Там има до колата пак някой. Там има някой. Ударен! Бе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Яба! Велини кокаин! Пучек! Колко стана Томче, копина? Мишо, дали не ми пак е от тук? Много ясно. Вие си знаете вашата си задача. Влизаме в тази вода. Малката няма да стои. О, много е приятно, човек. Мишо и Артем мина. Вътре съм. Имаше нещо.
Дарен! Казвам, стой. Ела да видиш. Да бе. Нали това му казвам. Казахме си, стой. На този прозорец аз го виждам от тук. Аз разбрах това. Червено и ние. Да, видяхме. Значи горе са наши ли? Добре. Ама... Чай да го прасна това. Аз сепе глоичката. Добре, ще може да намеря видео. На 3. Чакай, аз кастрирам ти тогава. Така, ъгъл е чисто тук. Готов е, давай. Ударих то на прозореца. Срещу нас има ударка на стълбите. Добре. Дарен! Казвам, стой. Ела да видиш. Да бе. Нали това му казвам. Казахме си, стой. На този прозорец аз го виждам от тук. Аз разбрах това. Червено и ние. Да, видяхме. Значи горе са наши ли? Добре. Ама... Чай да го прасна това. Аз сепе глоичката. Добре, ще може да намеря видео. На 3. Чакай, аз кастрирам ти тогава. Така, ъгъл е чисто тук. Готов е, давай. Ударих то на прозореца. Срещу нас има ударка на стълбите. Добре. Идват! Двама ударих. Трима ударих. Четирима ударих. Казвай, много гадно. 7 човека. Това всичко го снимам. Ба, свършиха патроните. Да. Долу сме. Секунда само да застана на позиция. Внимание! Един на входа тук до стълбите имайте. Един има зад фасата и един има на стълбите зад фасата. Чувате ли ма? Да, разбрахме. Близо. Един зад обела тук отпред. Зад обела отпред. Видяхме ги, добре. Повтарям, зад обела отпред. Дани, отдаде, чисто ли? От към камиона. Добре, там е на колата. Яко рикошети.
Жълтия опел няма никой. Сивия опел, един човек на 10 метра. Пасата. Да, на Пасата е, да. Пасата е, да, знам го това. Зад столбите, зад Пасата има един също. Добре. На входа на столбата също има шишки. Добре. О, това трябва да го ударя. О. Червен? Червен? До теб ли червен съм? Да, бе, видимо още има. Ние сега влезнахме отдолу, бе. Малко ми отказва. То до Пасата не му се умира просто. Разбрано. Да затворя ли вратата? Да я затворя ли тази врата? Има право да се затвори. Чай да видим какво. Ай, готово. Не я натиска, остая. Просто не я натиска. Просто е, че няма да ги видим там. Да. Отгоре имат ли как да гледат на там? Те ги виждат, ама не могат да стрелят. Кое? Разбрано. Добре, окей. Няма, той ни пише на това. Чай, то до Пасата сега го фана. Мишо, чакай. Има един дясно. Сбягаме, пъскус го нацели. Чуваме се. Гледай, ти ли то? Знаеш ли един трябва да влезе? То отдясно избяга вляво. Headshot. Удари го. То до Пасата го ударих. Още един. Headshot. Оп, и другия го ударих. Прието. Горе на стълбите. Артем, вътре сме само червени. Изчистихме половината отбор горе долу тук. С момчето от четвърта. Така че идвай през мазето смело, горе на стълбите. Пейо и Мишо. Понякога да искаш да кажа. Аз така сивки съм. Пейо и Мишо сме тук. Долу сме, да. Кое? Къде е пълността? Много слабо, само 2 кила. 9 до сега направих тук тия. Около колите. Не, сега имам предвид. Отказаха ли се? Един има на стълбите, там сам се показва и един остана май. Той сега ще измисля. Оп, ето. Давай, влизай! Само внимавай вратата, която е отворена, от тук стрелят. Добре. Виж къде ме пушката, ето как влиза, виждаш? Вляво давай, вляво веднага. Веднага вляво. Чакай! Давай бързо! Давай! Чакай! Чакай, стой!
Какво направихте, бе? Оп, горе един на вратата също. Дани! Опа, столби. На Оп, стълбите, легна. и вратата има ли? Къде е, бе? Пасите дома. А, в храс. Оп, един. Внимавайте, това. Бяга, дядо, бяго. После ела тук влезни, ти имаш пушката ти фън далече. Чакай, чакай! Там беше точно така. Къде на къде? На стълбите! На стълбите. Те от тук идват, ние ги свалим. Дясно на хръст трябва да има още. Те бяха двама на дясно. Само бяха Добре, един дай се се да върна. влезе някакъв друг прозорец да се огледам. Примерно. Гледай нататък, може да видиш. Оп, един има в ляво, бял. Не са гадилата на стълби. Има един до пасата с бяло е. Monster kill. Да, бе. Трябва ще ти дам. Ние на втором етаже играли. Артем, стълбите. Къде отиваш? Ама има много хора там. Там нищо няма. Да идвай, Той има върши наш. се. Наши са, ама той не може да стреляш оттам. Той горе позорите за това. Ако искаш, Какви ги върши? гледай стълбите, има двама в момента. Срещу нас точно. Пасата след пасата на стълбите, в ляво има един вътре. Марто, не дейте стреля, минавам по стълбите. Да няма някой на прозореца в ляво. Секунда. Влизам. А? Аз това искам да направим, обаче има вътре хора. И са точно на входа. Ей, сега ще се опитам от ляво да хвана. Той един се показа вляво на сградата, ама... Май има, ама не се показва. Не мога да го видим. Мишо, можем да излезем с криметко за джълтата кола. Чая ще пробвам така или иначе, няма много топчета. Ама, май горе от прозореца до това. Той го няма това на прозорчето. Чакай, тук имаме наши. Да ви кажем да това напред, те ще го изкажат. Пичове! Давайте напред, ние от тук излизаме. Да направим. Стой там, стой, долу. Долу. На прозореца е. Повтарям, на прозореца е. Добре, Обикали го. не знам. Те обикали. Обикали го. Не бе, тук съм. Друго, опа! Един беше в храстите.
Прозореца на първия етаж, не? Май да. Аз пазя храстите. Първия етаж няма никой за сигурно. Да бе, оттам от храстите стреляш и... Си лява ръка, а тебе ти боли с... Да. А мен иска да е тежко дял. Сега ще слезна долу, е така. Оп. Да вана вратата, зад вратата си бутни. Ще затворим малко и... Чай, про. Да. Мишо, влизам в сградата. Мишо, отивам да щурмувам сградата. И аз съм ударен. Ударен минава. Мишо, като си готов, аз ще ти кажа къде съм, ще дойдеш да влезем заедно.
До жълтия камион съм, идвай насам. Кое е положението, Дичо? Каква идея? Какво следва? Добре. В тази сграда са наши вътре. В голямата. И в малката, и в голямата са наши хора вътре. От централния вход. Мишо с Ванката сме отляво на камиона, почти до сградата. Там да видиш, че мога да мина. Там някой има до... Аха, да. Те там ще ги изчистят сигурно. Това са наши. Да, разбрано. Кой ъгъл? До пасата има ли някой? Червен минава. Чакай! Надясно от нас. Ти Павел, влезли, не те домъкна и там. Къде е Павката? Павле, къде си, Павле? Павка, къде си? Павка? Чакай, червени са нататък. Нататък червени ли са? Червени? Тук всичко е затворено почти. Това врата отворена ли вече? Отворена е. Не, трябва да я намеря. Има един вътре в оная сграда. Чакай сега. Колко входа има? Тук има Може да вход. качиш на втория етаж или не? Не, затворен. Затворен е втория. Тече. Виждаш ли къде е? Да, ти от тук няма.
kill. Удари го, видя ли? Аз не мога да запретим тук, трябва да ги занесат по нашата сграда, нали? Да бе. Правилно. Тук има айтем, трябва да си го пазим. Тази врата трябваше ли да е отворена? И аз това знам, че викам тази врата, що е отворена, ама помислих, че може ви да сте оставили. Значи някой е бутнал пак. Ясно. Бе, гледам стрелят от тук, викам, тук не се играй. И това са дърпали, виж. Тук са го дърпали това. На какъв език да говорим? Той, кой да ти каже? Много влизат във филма, май. Тая врата не се ползва тук. Да настъпваме към сервиза, Какво да правим той? Да, една зъби колето. Какво там са наши вдясно? Какво да зъби? Той иначе какво да стоим само? Тук сме с микрофоните, най-шум да е. Това е лошото, да. Мишо, къде е? Тука? Добре. Давай директно вдясно, има хръсталаци. Ударен! Ударен. И аз го гледам и го бъркам, че е наш. Ще да го убия човек.
Добре, убит съм, айде. Ударен, минава. Когато стреляш в храна... Имаше някаква видимост към входа. И аз трудно виждам. Сега ще опитам да влезна. Ударих те в крака, бе. В краката ударих. Да. Затова спрях да стрелям, иначе мога да подкарам. Ти даже ми обърна гръб. Ударих те долу, е тук. Е тук, да. Не в смисъл дали, иначе ще стрелям пак, няма да спра. Него не го оцели. Бивах към него, не си го оцели. Да, не можа да му удари, ама... Да, казвам само. Поради що не ме оцели? Добре, окей. Казвам, че ще да продължа да стрелям иначе. Защото обърна гръб. Ако... Вътре в сервиза съм, вътре съм, идвайте.
Вижда съм, вътре съм. Влизай, влизай, влизай. Вътре в сервиза съм, повтарям, вътре в сервиза съм. В гръб 3 пъти стрелям, бе, човек. Удари ли ма? Не, удари ли ма? Не, защото тук долу не усетих. Тук ако е. Добре. Не, ма той беше ето, виж. Да, от тук го стрелям 3 пъти. Той даже не беше тръгнал. Няма значение. Край игра! Край игра, край игра. Да, сега чух. Край игра! Край игра. А иначе то пич, аз само се покавам, стрелям и той така направи. Първият момент е така се обърна.